На 10 и 11 ноември се проведе двудневна съвместна експедиция в Северна Гърция, съставена от членовете на спелеоложки клуб Прилеп в град Гоце Делчев и членове на спелеоложки клуб Схокавалас в град Кавала. В състава на експедицията на Гоце Делчевския клуб бяхме Мартин Дишлянов, Славей Кокошаров, Сотир Ташков, Васил Озунов, Любен Дишлянов, Костадин Илиев, както и членовете на Гоце Делчевския клуб от Петрич, Таня Бокчева, Митко Маринов, Милко Чулаков, Емилия Бокчева и, разбира се, и моя милост, Георги Дели Илиев Гофи. В състава на експедицията от гръцкия клуб Схокавалас се включиха Никос Семантианос, Теодорос Папапостолос и Тасос Полихрониадис. Целта на съвместната експедиция през двата дена бе да се проникне в две пещери и в галерията на един древен рудник за добив на злато в планината Пангеос. Господин Никос, каква е целта на днешната съвместна експедиция между клубовете на Гоце Делчев и Кавала в тази пещера, която ще посетим след малко? Калимера, добър ден. Vrškomaste periohi des Alistratis. Намираме се в региона на Алистрати. Имаste аркета кода сто туристико спеглео. Ние сме доста така добра близост с благоустроената туристическа пещера. Можем да кажем, че региона е с много налични пещери. На базата на каменния релеф тук, който основно е с такъв варовиков характер. Пещерата на Алистрати, туристическата, която е открита в началото на 60-те години, тя е благоустроена и е достъпна за посетители, но ние тук сме в една така недобре проучена пещера, която представлява един отвес от 20 метра с много добра така пещерна украса. Целта е в следващите така експедиции. Утре в съседната планина Пангеос ще посетим древни такива рудници, златни рудници. Там са ги, те са използвани от древните траки, за да добиват от там злато и сребро. И в последствие са използвани и от римляните, които са тук завладяли региона. В региона има и други такива пещерни образования. Ние днес ще посетим толкова, колкото не успеем във времето да се включим. В програмата на двата клуба предвидено ли други експедиции, както до България, така и отново до Гърция? Ние сме планирали в първата среща, планирали сме и посещение на други пещери на територията на двете държави. И най-основното и най-генералното е, че планираме да направим една съвместна спасителна група, защото подобен род групи в подобен род експедиции са от така голяма необходимост. От Топреса ви желаем успех! А под ин ефемерида топ преса с Евко Мекали епитихия. Евхаристо Мекали с Кали Симехия. Какъв епитините и за вас успех в продължаването на вашата дейност. Игия се олюс. И най-вече да сме живи и здрави всички. Благодаря. Евхаристо Мекали Параполия. Пелистерионас, или в превод пещерата на гълъбите, бе първата от пещерите, в която гръцко-българската експедиция проникна. Пещерата е характерна с 20 метров отвесен вход, след който следват хоризонтална галерия с няколко разклонения с обща дължина около 300 метра. Изключително красиви и нежни дантели и драперии, леопардова кожа, сталактити, сталагмити и хеликтити, наричани още корали, са пещерните образования, които правят пещерата изключително красива и привлекателна за опитни пещерняци. Наличието на голямо количество гуано подсказва за присъствието на богата пещерна флора и фауна. Участието на неврокопските пещерняци в експедицията бе върната визита на приятелите от клуба на пещерняците в Кавала. Тогава съвместната експедиция посети пещерата Мануилова дупка в землището на село Рибново. След приятното преживяване от посещението на пещерата на гълъбите, първият ден на настоящата експедиция приключи с незабравима вечер високо в планината Пангеос в домът на клубовете за екстремни спортове в Северна Гърция. Гръцко ципуро и българска домашна ракия, трогателни слова, сувенири и танци затвърдиха приятелството и желанието за бъдеща съвместна дейност между съседните клубове. На здраве! Време, да сте живи и здрави! Като първи първо събиране Сан Прочисин Гендроси Стаория Киселадос направим едни плакетчета Канаме капчас плакетес Метакситус Дил Силогос първи между нали, спелео форум Невропо 2018 Топрото Дилади форум и
Смятам, че няма да бъде последния. Те номи злоти ден, тъй не те лефтея си да. А подо тепера, то мело ни не бросаме. Много благодаря. Казваме, Боли, капка сте ми да дадат на граб си хиля. В един момент, там ще запишеме 1000 среща, 2000 среща, 3000, 3000 среща. Те влепна. И да от тук на там гледаме. Окей. Не мислим, а сега нихти. Аз така на калеси. Благодарим. Ясува си и лепо. Проедрос, кьо си не се саз? А то си не... Къде си контра Матеас? Е, пиля. Е, тасо... Thank you. Танце? Ти бъдеш една чашка? Не, thanks. Зато пак е окей. О, не е заболи. Ама е една лодика. Сови, сови. А в този спой на гинекоз граматеясто с силовото на анемоптероптерум и на семантизизма. Проктез, йо ми си ора си тъне са урано. Хайде бе, апа. Неочаквано за мен, пък и за всички, които за първи път влизаме в древен рудник, проникването в него се оказа едно неописуемо и изключително емоционално пещерно преживяване. Създадени от тракийската цивилизация, по-късно експлоатирани от римляните, рудниците в планината Пангеос са един удивителен паметник на човешката дързост и цивилизация, както и на зверско робство и експлоатация на човек от човека. В древните времена хората тук са се интересували и търсили основно три метала – злато, сребро и мед. Разработените от траките рудници към края на 2 век преди новата ера, в средата на 40-те години от 1 век от новата ера, римляните, след като завзели териториите на траките, поемат и добиват на злато, сребро и мед в Пангеос. Тук са разкрити над 10 древни рудника. Галерията, в която проникнахме, е регистрирана като номер 3 с името Света Троица. Удивително е, че галерията е дълбана единствено и само на ръка, с чук и длето. Следвайки златната жила, миньорите роби прокопавали тунел с отвор, колкото да може само да пролази човешко тяло, размахвайки чук и длето. Единствено при разлив на жилата в страни, древните копачи са оформили по-големи, сводести кухини, от които извличали по-голямото количество от благородния метал. Влязъл веднъж в рудникът, робът копач повече никога не е виждал дневна светлина. Други роби са донасили храна и вода, а копачите загубвали представа за нощ и ден. Осветление единствено с маслени лампи. И така до смъртта. А при такива условия тя не се бавила много. Напуснахме галерията с облекчение. Колкото и да не страдам от клаустрофобия, лично аз се почувствах доволен и щастлив. Доволен, че с моите 70 години проникнах заедно с младите пещерняци в трудният изкуствен тунел скалата на Златните мина и щастлив, че почувствах истинската цена на свободата. Забелязахме, че галерията на древния рудник вече е започнала да се здобива с елементи на пещерни образования. Зародиши на сталактити вече никнат по тавана на галерията. Сега те са само няколко сантиметрови бебета сталактити, само на някакви си 2-3 хиляди години. Но след около 2 милиона години ще ги видим, че са пораснали и са станали такива, каквито сме свикнали днес да ги виждаме в сегашните класически пещери. Акровуни. Ненапълно проучена пещера в близост до едноименното село. Само на няколко километра от древният рудник, който посетихме същия ден. Пещерата се оказа с по-гостоприемен вход. Спускане с въже по отвесният вход само на 6-7 метра и вече си в пещерата. И май гостоприемството и свършва до тук. Хоризонталната 150 метрова галерия е изключително разнообразна. Редуват се теснини, през които трудничко се провира нормално човешко тяло. От време на време се разширява и пълзенето се заменя с лазене на 4 крака. И за разкош пещерата на няколко пъти предлага дори и прилична зала, където може спокойно да се разхождаш прав и пак да има значително свободно пространство над главата на пещерняка.
През неизброимите години пещерата Акровуни се е здобила с изключително красива орнаментика от пещерни образования. Причудливи бели и червени сталактити и сталагмити, снежно-бели зъби на акула, сюрреалистични скулптури и пещерни бисери, толкова красиви скални образования, че просто на човек не му се излиза от тук. В температурно отношение пък пещерата наистина е изключително гостоприемна. Независимо от годишния сезон, температурата тук все си е 17 градуса. Това обяснява и присъствието на огромна колония от прилепи, на които нарушихме тишината и спокойствието в сакралното им подземно царство. Богато е и количеството и разнообразието на всякакъв вид влаголюбиви гадинки с причудливи форми и нестандартен начин на придвижване, еволюционно наложен от пещерните условия. Поради това, пещерите и древните рудници в планините Алистрати и Пангеос са привлекателни обекти за учените спелеолози. При една съвместна българо-гръцка експедиция в пещера на Алистрати, световно известният български учен, зоолог и биоспелеолог Петър Берон откри непознат вид насекомо, което бе наречено на неговото име – Алистратия Берон. Гоцеделческият пещерен клуб е първият български непрофесионален спелеоложки клуб, който посещава пещерите на гръцката област Македония, обясниха ни приятелите от Схока Валас. Да се проведе в началото на следващата година обучителен семинар на хижа Славянка, се договориха двата клуба. Като лектори ще бъдат поканени експерти по пещерно дело от България и Гърция, както и биоспелеологът Петър Берон. Клуб Прилеп в Гоце Делчев е единственият оцелял пещерен клуб в Югозападна България, което обяснява интересът за членство в него на млади хора от цялата област. Клубът набира нови членове. За справки и записвания желаещите могат да се обадят на телефон 0899 133 562 или да посетят клуба на улица Солун, номер 26 в град Гоце Делчев, всяка сряда от 18 часа. Клуб Прилеп започна полагането на основите на пещерен дом, тренировъчна база в местността Момини Кули. За съжаление, клубът не разполага с достатъчно средства, а единствените постъпления са от символичният членски внос и най-вече от дарения. Благодарение на финансови дарения стана възможно и полагане основите на тренировъчната база. Призоваваме хора с възможности и съпричастни към каузата на клуба да осмислят живота на младите хора с интерес към екстремния спорт, да подпомогнат инициативата на неврокопските пещерняци. Ще бъдем изключително благодарни на всеки, който се отзове според възможностите си да ни подкрепи финансово, за да продължим строежа на спортната база. Информация за банковата сметка може да получите също на телефон 0899 133 562.